Ало, слушам, шефе. Да. Тук съм в една джамия. Изглежда много стара. Малко е далече от центъра на града, затова не сме забелязали, но иначе е много хубаво. Обзалагам се, че ще ви хареса. Добре, шефе. Лек ден. Не се занимавай напразно, приятелю. Аз не излизам на снимки. Как така не излизате? Защо не излизате? Защото аз съм изтрит от този живот. Много интересно това, което сте написали, безплатен съвет. Моят съвет е моето нещастие. Добре, но защо е безплатно? Някои неща нямат цена, а някои неща имат много голяма цена, приятелю. Много голяма. Като продадем тези неща, ще караме Серхат на болницата. Ето виж, закъсняхме с една седмица и детето много отслабно. Защо не го откараме на друг лекар да намери лекарство? Няма лекарство за това. Това е анемия, майко. До края на живота му трябва да му се прилива кръв. Ето виж, сега закъсняхме и в какво положение. Нихат постоянно пие и изобщо нямаме никакъв период от него. Страхувам се да не би да греша, но аз не мога да го оправдая. Той ми е син, но ако не го е грижа за нас, поне да го е грижа за това дете. Колко е часа? Майко, Нихат ще дойде след малко. Ако види това свършено с нас, нека да го скрием. Аман, той идва. Майко, събери тези неща, скри ги. Аз ще ги скрия. Синко, синко, чакай, влизай вътре. Отворете вратата. Здравей, Нихат. Защо ти отваряш вратата? Чакаше някой ли? Не, никой не съм очаквал. Как така, Нихат? Не говори така. Преди детето отваряше, а сега защо ти отваряш? Аз трябваше аз да отворя сега. Не дей, причиняваш ми болка. Ти какво? Съпротивляваш ли ми се? Що за жена си ти? Моля те, татко, не дей. Моля те, махай се от тук. Сега ще ти покажа. Ще те убия. Ще те убия направо. Майко, как си? А тук какво става? Какво криеш тук? Пак си съвсем пиян, синко. Изобщо ли не се срамуваш от това положение? Всеки ден биеш жена си. Не ти ли омръзна това? Стига да е. Сега и на теб ли трябва да се обяснявам? Що за син си ти? Що за човек си станал? Отивайте да ми подготвите малко храна за вечеря. Айде и двете. О, Аллах! Добре ли си, дъще? Хайде, не плачи. Ето, свърши вече. Не знам какво да правим, майко. Не издържам вече. Не издържам. Ах, дъще. Аллах е велик. Нека да бъдем търпеливи. Той ще покаже правият път. Ела. Ела, ела да почистим раната ти. Не плачи. Татко, какво? Днеска в училището имаме родителска среща. Учителя каза, че трябва да присъствате там. Какво общо си имам с тази родителска среща? Не се занимавам с такива неща. Майко, ти ще дойдеш ли? Днеска трябва да продам стоката.
не мога, но когато имам възможност, ще се видя с учителя ти. Хайде, ти хапни закуската. Сега имаме трудност с алкохола. Вече нашият бакал не ми дава версия. Виж какво, ще трябва да вземеш от жена си, на нейната версия. Не мога. Виж какво, нека да заработи малко акъла ти. Ние взимаме безплатна риба от морето, но тази риба без алкохол не върви. Е, добре, какво ще направим, ако жена ми не може да плати вересиите? Стига де, толкова ли си глупав? Тя има от някъде някакви приходи, ти не ги знаеш, иначе откъде? Къде ще купуват тези храни? Трябва по някакъв начин да намериш пари за гориво, иначе не става. Ти не се притеснявай. Добър ден. Искам едно кило сирене и малко олио. Повече не мога да ви давам вересии. Добре, но не съм натрупала много. Много е. Вече са 180 лири. 180 лири? Не може да бъде това. Аз съм взела само малко хляб. А Нихат всеки ден взима по едно шише алкохол. Ето, виждаш ли? Но как може да направи той това? А ние какво ще ядеме? Как ще купуваме сега? Не знам, това не ме интересува. Докато не изплатите задълженията си, няма да ви дам. О, Аллах! О, Аллах! Серхат, добре ли си, синко? Добре съм. Малко се изморих. Баща ти и майка ти ги нямаше на родителска среща. Те си имат работа днес, затова не дойдоха. Добре, ти се прибери в къщи. Хайде и прати поздрави на майка си. Не плачи, дъще. Не се погубвай напразно. Нека ние да си вършим нашата работа. Останалото ще се уреди. Майко, как да не плаче? Ето той не дава никакви пари, а сега отишъл и натрупал такава сметка в магазина. От тук нататък няма да правим вересии, дъще. Нека тогава да се записва. Серхат идва. Изтрий сълзите си. Нека да не плашим детето. Серхат, синко, синко, какво се случи? Майко, помогни. Серхат, аз ще донеса една чаша вода. Синко, добре ли си? Майко, побързай. Не забравяй доброто, което ти направих. Ако няма вересия, ще трябва да търсиш пари. Иначе ще останем без алкохол там. Добре, добре. Ти не се притеснявай. Глупак. Не може да се намери човек като теб всеки ден. Ето, отслабнала вече до положение, че припада. Дъще, Нихат ще дойде. Нека да оставим тези неща. Ако иска да дойде, майко, аз повече няма да се крия. Омръзна ми. Аз ще свърша тази работа, ще събера пари и ще откарам детето ни на болницата. Останалите пари ще дам на магазина. Какво да правя? Повече няма да вземе версии. Трябва да работим. Я виж ти, мръсна жена.
Не се притеснявай, дъще. Ето тук идват богати хора. Те ще вземат стоката. С позволението на Аллах. Благодаря ти, Гюлшен. Лек ден. Чакай малко. Ти откъде излезе, Нихат? Чакай, какво правиш? Върви, вкъщи ще разговаряме. Хайде, върви. Легни си, синко, легни. Бабо, няма ли днес да отивам на училище? Не, ти ще си починеш днес, като оздравееш, утре, други ден. Тогава пак ще започнеш училище. Влизай вътре. Влизай, ти казвам. Не дей, Нихат, моля те, не дей. Дай парите. Аз нямам пари, Нихат, моля те. Айде, давай парите. Давай ги, ти казвам. Аз глупак ли съм? Виж какво. От сутринта до сега те следя. Знам, че ти имаш пари. Ще те убия, ако не ги дадеш. Давай парите. Не, няма да ти ги дам. Ей, остави жената, Нихат. Махай се от тук. Давай парите, давай. Моля те, в името на Аллах, ще трябва да откарам Серхат на болница. Ти нямаш ли болка? Не си ли баща? Остави жената, остави. Стига вече, Нихат, стига. Тази жена, която биеш, не е само твоя жена. Тя е майка на детето ти. Майка, разбери. Махай се от тук, ти казвам. Никой не може да ми дава съвети. Остави ме. Аллах е посочил, че дженета е под краката на майките. Затова как може да удреш майките? Как ще отидеш в дженета? Какъв дженет, какъв джихенем бе, жена? Остави тези неща сега. Дай чантата. Няма да ти я дам. Няма да ти я дам. Не. Не дей, синко. Не дей, Нихат. Значи за дженета ще ми говорите. Крака за дженета, така ли? Сега ще видите. Нихат, не ме удрей, не дей. Дай чантата, хайде. Само за дженета ще ми говориш, а? Не дей, нямаш ли страх от Аллах ти? Аз такива неща вече ги изтрих от живота си. Не вярвам на тях. Моя живот е свършил. Ти казваш, че си изтрил тези неща от живота си, но ако Аллах ти изтрие от този живот, тогава ще е свършено с теб. Не дей, синко. Аз искам от Аллах да ти изтрие и да те заличи от този свят. Добре ли си, дъще? О, Аллах! О, Аллах! Помогни на нас, угнетените. О, Аллах, приеми нашите молитви. Майко, добре ли си, дъще? Значи двете са решили да крият парите, така ли? Октай! Краката ми, колената ми, Октай, краката ми, Октай, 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 краката ми не ме държат. Какво се случи, бе? Какво ти стана? Краката ми ме болят. Не мога да ходя. Добре, добре. Взели парите откъщи? Кажи това. Краката ми не държат, ти казвам. Краката ми. Дай парите. Парите ми дай. Погледни си в какво положение си, бе. Аз трябва да пия. На мен ми трябва алкохол. Октай, чакай, не отивай. Не ме оставай тук. Помогнете ми.
Кажете ми, какво ми е? Какво се е случило? Не чувствам краката си, нищо не чувствам. Докторите ще дойдат след малко, те ще ви обяснят. Не мога да търпя. Никой не ми казва нищо. Нищо няма да ми се случи, нали? Оставете ме, господине. Какво се е случило, докторе? Защо съм така? Каква ми е болестта? Направихме малко изследване, но не успяхме да открием причината. Единствено, което намерихме и открихме, че осложнението тръгва от краката и напредва към тялото. Добре, ще умра ли? Това е нещо като гангрена, но много бързо се разпространява. С моят съдружник и колега решихме, че трябва да се намесим много бързо. Тоест какво? За съжаление, без да губим време, трябва да отрежем краката ви под колената. Не може. Не. Синко, издръж още малко. Само няколко дена. Дъще Гюлшен е дошъл. Донесла ни малко работа. Добре дошла, Гюлшен. Добре заварила. Разбрах какво се е случило. Много съм разстроена. Ти добре ли си? Благодаря ти, Гюлшен. Аз съм добре, но трябва да прилиеме кръв на моето дете, но нямам никакви средства. Не се притеснявай. Виж, аз този път нося предварително парите. Ето, вземи ги. Но аз... Не дей, вземи ги. И аз съм майка. Аз знам в какво положение си. Вземи парите. Аллах да е доволен от теб. Аллах да е доволен от теб. Един месец стана. Точно един месец. Нито имам новина от него, нито нищо. Бабо? Бабо? Чакай, синко. Какво се е случило? Знаеш ли, вече ще сменим болницата. Но защо тогава се радваш? Не разбирам. Нали знае там, че има много играчки в тази болница. Там ще отидем. А, такава ли е била работата? Но ти обеща, майко, не забравяй. Добре, добре, айде сега. Отивай да работиш върху уроците си. Дъще, нали каза, че ще отидеш в полицията да питаш за сина ми? Да, отидах, майко. Оставих снимки. Те ще се поинтересуват, ще го потърсят. Благодаря ти, дъще. Каквото и да казват, това е душа. Това ми е дете. Майчено сърце, какво да се прави? Дано да не му се е случило нещо лошо, майко. Ти не се притеснявай, те ще го открият. Синко, а как така да щупиш такъв крак като дърво? Не, ти грешиш. Не е кракът му като дърво, главата му е дървена. Може да се подпиша тук на крака му и ти да ни снимаш. Добре. И двамата да ни фаниш, ето така. Не мърдай. Ето сега ще те снимам.
Какво стана? Не успя ли да ни снимаш? Не, не, още веднъж ще опитам. Готов сте, нека да излезем. Както и да е, сега снимай ни двамата. Извинявайте, Нихат, но това е процедура на болницата и без това един месец ви държахме. Повече не може да ви държим тук. Нека първо да ви отпишеме. Сестра, заповядайте. Вече няма нужда да използваме и лекарствата. Доктора каза, че може да играеш и матч. Не забравяй, майко, ти обеща. Като излезем от болницата, после надясно, после... Синко... Виж го колко умно момче. Добре, добре, ще излезем. Майко, може ли да ми дадеш вода? Ето, заповядай. Стига. Тази жена, която биеш, не е само твоя жена. Тя е майка на детето ти. Тя е майка. Разбери това. Мъквай ти казвам. Никой не може да ми даде акъл. Остави ме. Аллах е посочил, че дженета е под краката на майките. Как може да удреш една майка? Какъв дженет? За какво ми говориш, бе, жена? Остави тези приказки. Дай ми чантата. Ах, синко, не дей. Няма да ти я дам. Няма да ти дам тази чанта. Не дей, синко. Благодаря ви, сестра. Моля. Ако ми кажете къде живеете, ще ви съпроводим с такси. Хайде, синко, престани да си играеш. Остави водата. Ах, синко, Нихат, има ли къде да отидеш? Да ви закараме там с такси. Вземи, майко. Благодаря, синко. Кажете, имате ли си семейство? Не, аз нямам никого. Безплатен съвет. След този ден нито жена ми, нито майка ми, нито детето ми успях да видя. Не съм отивал и при тях. Години наред прекарвах в алкохол и сега не исках да им се покажа в този вид. Добре, това, което ми разказахте, стига за 1000 съвети. Аллах ви е простил, но нещо не разбрах. Наистина ли не излизате на фотографиите? Това не е завярване. Стига, ти нямаш ли страх от Аллах? Аз не вярвам в такива неща. Изтри ги от живота. Всичко е минало. Ах, глава, ах. Аз се изтрих от този живот. Както каза, майка ми така стана. Аллах, ако ти изтрие, нищо не става от теб. Ето, аз вече съм изтрит от този живот. Аллах ме изтри от живота заради моите грехове. Вижте, аз трябва да тръгвам, но може ли за последен път да ви снимам? Благодаря. Лек ден. Всичко хубаво. Прости ми, о Аллах. Прости ми.
Колко интересен човек си. Разбрах каквото ми разказа. Да, това е голяма трагедия. До тук всичко е нормално, но това за фотографията малко. Аман Аллах. Уважаеми зрители, дуата, която родителите правят за детето си, се приема, но също така и клетвата. Ето защо трябва да се пазим от техните клетви. Ако с нещо сме ги наранили, непременно трябва да им се извиним и да потърсим прошка от Аллах.